Когато си купите кола от Cars.bg, ние поемаме гаранция за автомобила и поддръжката му. Заповядайте, при нас има не само коли на картинки, ами и налични автомобили. Ето тук са палисейдите, които са налични. Имаме и каусмици, още палисейди. Ето и тук нещо по-интересно. Genesis. Очакваме няколко такива. Още един палисейд. Една, две, три каусмици. Очакваме още 8. Заповядайте. Гарантирано качество и осигурени части. И на финала, как ще поддържаме вашия автомобил, къде са резервните части, наличните. Не просто ви ги обясняваме тия неща, те са истински. Купете сигурен автомобил от Cars.bg 11.